И здравейте, днес ще ви покажа в сървъра Galaxy една томбола, която съм измислил. Ето я. 4 лега, 2 сета Pro 3, Match Sharpness 3 Fire Aspect 1, Sponge, тук малко руди, кирката е тази. Две бради старт, които са Sharp 3, Fire Aspect 1 и плюс 2. Тук Gold, Iron, Diamant и XP ботали. Тук разни стрелки и спидки. Нали, това е томболата. Ако не знаете как се запишете, в коментара напишете запис и името, с което играете в този сървър. И също се абонирайте за моя канал. И след седмица, например, ще тегля победителя и това е. Нали, пак казвам, абонирайте се и чао!